Какво нещо ми попадна тук? Машина за бъркане на карти. Нека да видим как работи. Намерих 4 батерии, дано да работят. Ето, зажгих батериите. Сложим картите. Много съм непохватен. Другата половина от другата страна. И като натиснем този. Супер! И така става бързо и честно, особено ако играете Texas Hold'em вкъщи. Вместо да ги бъркате на ръка. Това е много. Тази играчка струва само 9,90 евро, почти 10. Ако някой желае, може да ми се обади или да ми пише, за да му изпрати такава. Имам няколко налични.